искаме да променим нагласата на средата, в която се намираме. Правим го на първо място, като променяме себе си и по този начин рефлектираме върху останалите. През изминалата година сме достигнали до няколко хиляди студенти и вярваме, че промяната няма да дойде просто и така отгоре, а ние сами трябва да си извоюваме чрез нещата, които правим. И се опитваме да изградим една общност от хора, които вярват в себе си, хора, които не отлагат стартирането на своите собствени идеи за утре, за други ден, за по-подходящ момент, когато средата ще е по-благоприятна, а по-скоро не ги е страх да стартират, дори да се провалят. И по-скоро в провала дори биха видяли уроците, а не толкова нещата, които са загубили. Хора, които осъзнават, че екипа всъщност е много важен за реализирането на идеите си и не се страхуват да следват мечтите си.